Първият работен ден след голямото прибиране, курбан за безаварийно пътуване и малки икони за колите ще получат днес шофьорите, които минават по пътя Пловдив-Смолен. Повече за инициативата сега на живо от Райна Зайкова, която е в село Забърдо. Добро утро! Добро утро, колеги! Повече от 15 години тук на това място на разклона за село Забърдо се прави курбан. Той е от кмета на родопското село Валентин Черпоков. В момента от рано сутринта къкрят, виждате, 6 са казаните. Тук са майсторите готвачи. В казаните има дарено телешко месо, изцяло телешко месо се прави. За повече от 15 години, разбрахте, се раздава този курбан, именно защото по пътищата на страната ни стават много жертви. Тази година обаче курбанът е и насочен към друга цел. Въпрос към Валентин Черпоков, кмета на Забърдо. Добро утро. Добро утро. Тази година, освен жертвите по пътища на България, го правим и за нашите брати от Северна Македония, 45 човека, които загинаха на Струма. Искаме да почетим паметта им и да покажем уважение към тях. Виждаме, че ще раздавате икони, които да пазят шофьорите по пътищата, и стикери. Да, стикери, икони и магничета ще раздаваме на всеки шофьор, да ги пази, да ги пази Бог. И ние трябва сами да запазиме, защото статистиката е стряскаща. 548 човека има починали. Това са две села наши в Родопите тук. За съжаление, вярно е това, че има доста жертви по пътищата. Въпрос сега към Ангел Майстор, готвача на курбана. Аз за първи път виждам такъв курбан, само от месо. Добро утро на вас и на вашите зрители. Значи това е чисто, безкостено телешко месо в собствен сос. Няма никакви подправки, само сол. Готви се на бавен огън около 4-5 часа и става. Вкуса му е... Няма такъв вкус, защото и това зависи от казаните. Това са бъкърени казани, те му продават специфичен вкус и са, както виждате, се вари на открит огън. Колко месо има в тези казани? Тук в момента има около 600 кг месо безкостено. 4 телета, гледани тук в селото, закарани дома. Заклани са в кланица, всичко както трябва, и обезкостени, без грам кокъл. Добре, и отново към кмета, курбанът ще бъде осветен, нали така? Да, ще бъде осветен в 12 часа. И ще бъде раздаден на кого? На преминаващите. Спираме тук колите и пожелаваме приятно пътуване, по-малко, по-внимателно каране и следващото година да има по-малко жертви по пътища на България. Добре, благодаря ви. Оставаме тук, за да... Участваме и ние в подготовката на курбана, а точно в 12, разбрахте, ще има освещаване на този курбан и ще бъде раздаден на шофьорите по пътя Пловдив-Смолян. Райна, благодаря ти още веднъж. Да обърнем внимание на всички шофьори и на всички водачи да бъдат особено внимателни. Предполагам, че една част от вас вече сте се прибрали по домовете си, но голямото пътуването първо ще се състои. В края на годината остават само 2 работни дни до края на 2021 година. Нека като се качим зад волана и в автомобилите си, да бъдем отговорни не само към нас и към нашите семейства, но и към всички участници в движението.